днес ще играем в игра, не съм ви запомнил името, в която можем да... Аз съм се апгрейднал малко, не знам колко, където има някаква топка, която ни гони, както видях, и трябва да я отблъскваме. И който остане последен, той печели. Тук има някакво място, където можеш да се тренираш. Напишете ми в коментарите въобще какъв е смисъла и какъв е смисъла на тая игра. Бих радостно прочел вашите коментари. И аз се казвам Тодор. И това ми е първото видео. Днес ще играем в... май нещо с бал или батъл, не си спомням. Но малко знам малко английски, повече руски и малко немски и български. Идеално, защото съм българин, да. Аз съм малко добър в тази игра. Пуснах си това за авкато, за да мога да пусна да пусна махнах авкато, за да мога и аз да участвам в игрите, защото сега бях пуснал авкато, за да мога да започна видеото и да се запознаем. Сега това тренираш на зала. Добре, поправя. Не, аз това име много пъти съм го виждал. С-т 4-р. Не знам. За първи. Айде. Уоу. Няма значение. Какъв подарък имаме? Презе. Интересно. Флис. Тъй като знам руски поне, бих си го направил на руски и ще ви го преведа. 12 взрива, 16 емоции, поправяне на проблемите. Не мога да ви го кажа, не знам, малко несмислено. Безплатен удар от изпитване на гнева. 2 пъти повече шанса за получаване на боево, не го знам. 6 меча, 4 взрива, 4 емоции, пак управяне на грешки. Не мога да ви кажа което това. Това? Аз не знам. Ой, аз забравих. Ой. Чакай, че за малко да го видя. Да не го видя и да го изпусна. Да изпусна топката и да ме унищожат. Когато искат да ударят топката, така правят. Ой. Една от най-добрите хедшотнах. Айде бе! Идвай тука. Дано аз да спечеля. Не. Добре. Не спечелих. Някакви кодове, някакви...
задачи. Нищо ново. Спирам го. О, това е хубаво, може би. Кой знае какво. Фрези, бал, може би замръзнала топка или да замразя топката, когато идва към мене. Според мен това означава. Защото за първи път, защо ми е забранено, не знам, но за първи път го виждам. Това хубава за сила има. Замръсих топката. Браво на мене. Да знаете, че в някакви моменти може да видите някой ми звъни, защото имам приятели, както знаете. О, и също, ако искате, напишете в коментарите да ви запозная с приятелите ми. Фризнах. Ой, чакай, че малко се побалвах с това нещо. С тая топка по-скоро. Тук забелязах, че има някакви танци. Ама стига, Ама, нали използвах тая сила? Защо пък не? Не знам през. Не знам какво точно какво се прави. Тук не много победи 800 хиляди. Близо еди. 2 милиона. Аз дали има? Не. Са по 100 хиляди. Лидерборда. Не е много победи. Какво е това? Ала. Окей. И сега както исках да кажа. Сега представете си, че топката ще успее да го удари и го удари. Идеално. Хопа. Опа! И също бих искал да ви попитам дали ще искате да ви снимам как играем Майнкрафт. Без това съм си запазил 2 сервера, но ще игра само на единия, на втория по-късно ще започна да снимам. О, тук имам танци. Хопа, танци. О, това е танц от Fortnite. Не знам какво е. Абе, някой си. Ми звучат хубаво. Замина ли си топ? Добре, не трябваше да... Свиня банка?
След 2 часа или... Ау, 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 ау. Добре. Изведнъж 1 милион топки идваха и унищожиха. Окей. Да. Мисля, че това ще бъде край на видеото. Първото видео може би ще бъде много кратко, защото нещо играта не ми е много интересно, но ако искате, можем да играем в нея. Какво дава той, бе? Той целият пас ще си даде, бе. Какво да му дам? Окей. Значи къде му... У мен! Аха. Разбрах. А какво е това план? Добре, това ще бъде последната победа или както може да се тълкува. Последната игра и след това ще завършваме видеото. Даже мисля сега да завършваме видеото. Само да си взема странната награда. Добре, айде, довиждане, до нови срещи, пишете в коментарите какво искате още да снимам. Айде, довиждане, до нови срещи.